Този път ще ви покажа как да поставите вашите раница с предварително закопчани през рамки. Сега ще разкопчаем през рамките. Освобождаваме бебето. Поставяне е подходящ, когато бебенцето е новородено, по-маничко, и можете да го пъхнете предварително с предварително закопчани през рамки. Ето какво правим. Поставили сме колана на талията, регулирали сме раницата долу при кръченцата с ремъците и сега предварително ще закопчаем през рамките, като внимаваме да не ги осучим. Ето, закопчавам едната. Същото правя и с другата. Тук странично. Сега ще ги отпусна максимално от ремъците, които се затягат напред. Ето вижте, те са тук отпред. Имат и специално пригодени халкички, с които да ги затягате. Сваляме максимално раницата надолу, така че да можем да си пъхнем бебето. Поставяме го на рамо внимателно и си помагаме с другата ръка да пъхнем кръченцата и тялото на бебето вътре в раницата. Отново си помагам с другата ръка. Придържам през цялото време бебето, защото все още не е позиционирано изцяло и не сме затегнали раницата. Ето виждате по този начин, когато бебето вече е разположено централно на гърдите ни, 3-4 пръста под брадата се намира главичката, държиме бебето и сега е време да затегнем ето от тези хълкички, които ви показах в началото. Виждате колко лесно се получава. Сега ще затегна и другата страна и сме готови. Това е един много лесен и бърз начин за поставяне на хопидис примело, когато вашето бебе е мъничко. Няма определена възраст, до която да се ползва този начин на поставяне, до когато ви е удобно. Свалянето е по обратния ред. Можете или директно да разкопчеете през рамките отстрани, или просто да отпуснете отново ремъците максимално, за да ви е по-удобно и да свалите бебето от раницата ето по този начин. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи!